Кучето пръднах. Не можах да измисля тъпо влизане, защото съм много умен. Днес ще отворим две кутии, които имам. И ми трябва нов костюм. Кажете как да се облека за следващото видео или последващото, или когато мога. Както и да е, да започваме. Опа! Така. Мисля, че отстрагнихме техническите неизправности. И това, което днес имаме за отваряне, е тази кутия на Винозор. Тази кутия на Blastoise. И още една кутия, която ще е после. Тези кутии бяха закупени от Стоянов Games. Моля, разгледайте сайта. Почваме с късането. Караме по редове на Покедекса. И затова първо Винозор. Така, имаме по една промо карта във всяка кутия, която трудно да изкарам. Така, ето картата от на Винозор, която не знам, фокусира ли се, ето. Май не се получи боке ефекта. И ето код картата. Така, това ни е промо картата на Винозор. И имаме и голяма карта, която е същата като малката, само че е голяма. Видим, може да стои тук. Може. Кар, че не знам, що камерата не работи добре днес. И друго, което има в тази кутия, са тези пликчета с Gigantamax Винозор. И имаме 4 пакетчета в кутията за отваряне, които са от бойни стилове. Най-новото това на Darkness Ablaze и най-старото Слънце и Луна. Започваме ги по холографичен ред. Така. Упс. Вече знаем, че няма да има кой знае какво тук. Та така. Тук слагаме 4 карти отпред. И имаме бойна енергия. Това нещо. Аракуанит. Крокодил. Скармоли. Някаква буболечка. Драузи. Раулет. Алолански Граймър. Лъскавата ни е Голбат. И накрая имаме обикновен Маскарейн. Не изкарахме нищо готино. Така, следващото ще бъде Darkness Ablaze. Това се скъса доста лесно. Да видим, така ще... Ох, ето. Ще имаме минимум холографична карта тук. Така. Четирите карти отпред. Имаме желязна енергия, мощна енергия, Солрок, Стини, Мари, Парас, Готита, отново с Кармоли, Капчу, Галарийски, Дърманитан, ни е лъсквата карта, а рядката карта е холографичен Глайсоп от Еми, следна работа. И така. Нека да бъде Емполион първо. И нямаме нищо хубаво тук. Оп,
Ето за всички от дома. Така, четирите карти отпред. Имаме мрачна енергия. И така, Голбат, Глискор, Индиди, Пачирсу, Мьенфу, Балтой, Галарийски господин Мин, Фумантис, Сизъпит, нелъскавата карта и рядката карта е обикновен Фалинкс. И последното от Винозор кутията, който ми е по-любим от двамата. Така. Аз отново видях, че тук няма кой знае какво. Така, водна енергия, Хонч Кроу, Пруксиш, Карнивайн, Скатърбък, Хонеч, Глайгър, Електабъс, Белспрат, лъскавата ни карта е тази пешка и рядката е обикновен Биг Трибел. Така, за сега от тук нищо. Нека да скъсам кутията с Бластойз, която е. Готово. Така. Промо картата на гиганта Макс Бластойз. Код картата. И голямата карта, която е същата като малката, само че е голяма. Тъно не ми падне фона. И ето ги пликчетата, които са с гиганта Макс Бластойз, а не Винозор. А от към пакети имаме същите. Ще оставим бойните стилове за накрая. Почваме с Слънце и Луна. Да видим как трябва да обърнем, за да не разберем. Ето така. И сега гледаме 4 карти отпред. Ще имаме ли нещо повече от холографична карта, т.е. Ами да, нещо повече от холографична, защото и те не са знае, кой знае какво. Кастъфъл, Тогдемару, Алолански Граймър, Фумантис, Космок, Крокороко не е лъскавата карта, а рядката карта е обикновен Decidueye. Darkness Ablaze. Нова игра, която ще играем, да познаем как. Ето така. Да разберем как да не разберем. Обърках се. Абе, разбрахте ми мисълта. Както и да е. Така. Тревичка имахме, сладолет, чай, камък, маймуна, пиленце, уимпот, това каквото е, граймър, тук някакви гайки, болтове, фусил и рядката карта е обикновен аселго. Е, от тези деца са просто някакви кутии, се не изкарвам какво ти да е. Все лоши работи. Така, отново ще отворим първо Емполион. И така, така ли? Ето така, виждаме код картата. Без да видим какъв е гърба на код картата. Дали е бял или зелен и бял. Имахме ток, двата ножа без сандкан, дотвард, праседият пръзичи на мен, код е бавняр, корги, гарга, гуштер, меч и щит ни е лъскавата карта, а рядката е вау, първата ви карта, която я имам. Мисля, че всеки има тази.
И последното пакетче от Blastoise кутията. Ето тук. А! Разбрахме каква е. Значи ще имаме поне холографична карта. Йей! Четирите карти отпред. И имаме отново тревичка. Рециклирана енергия. Урна. Гърдър. Корфиш. Какния. Малайл. Спънк. Галарийски. Господин Мим. Тази гаргания. Лъскавата карта, а рядката е холографичен Ентей. И това е от кутиите. Преминаваме към третата кутия, за която почти бях забравил, че я имам. Кутията с най-готината от всички галарийски форми. Тази на галарийския Рапидаш. Так. Нека да я скъсам. Успях. Промо картата е трудна за махане от тук, но ето галарийския Рапидаш, който когато използва някаква магия и блести, изглежда като шайни формата му. Ето е същата карта, но голяма. Ще падне зайда. Тази карта е скъсана. Определено не я скъсах аз докато отварях. Много тъжно. Пускам сълза. Това е код картата за галарийския Рапидаш, дано като използвате кода не получите скъсана карта. И тук отново имаме същите работи. Два бойни стила, Darkness Ablaze и нещо на Слънце и Луна. Обаче не е основния сет. Как? Оп, ето така. Ще имаме поне холографична карта тук. Така. Тревичка. Чинчино. Прасе. Емолга, Скиду, Стардей, Намол, Чимеко, Бъналби, този е с Кавалия, ни е лъскавата карта, а рядката карта е Господарят на дупетата, който наскоро също го изкарах от едно пакетче. Ами, нататък. За сега не бих казал, че сме изкарали какво ти да е, от което и да е пакетче. Дори изкъсана карта имаме. Ма, както и да е. Няма значение. Огнена енергия, Дък Трюд, някакъв пушек, още огън, Граймър, гайки тук, патка, повса, Парас, този чай ни е лъскавата карта, а рядката е... Вау! Е, това вече е нещо. Това тайна рядка карта да е. Ами да, 198 от 189. Ето нещо хубаво най-накрая. Много добре. Имаме още две пакетчета. Ще изкараме за също толкова... Също нещо толкова готино. Ето го код карт. Ето кода. 4 отпред. Имаме тревичка.
Индиди. Тези двамата са шантови прически. Рак, въгзен, звънче, камъни, бобулечка, котка, гарга, която е лъскава, а рядката карта е обикновен галарийски бавняр. Така. Последното пакетче за днес. Видим какъв късмет ще ни донесе то. Дали ще имаме също толкова голям късмет, както преди малко. Четирите карти отпред. И имаме психомощна енергия. Шерил, Хитмор, Кулата на мрака, Мьенфу, Корги, Коте, Рак, Бобулечка, Лъскав въгзен и накрая имаме ми холографичен бронзон. Ами, благодаря, че гледахте. Ето ги промо картите, които имам. И ако искате да ми помогнете, харесайте това видео и се абонирайте. Очаквайте още видеа в скоро време. Кажете какъв костюм да сложа за някои от следващите видеа. Еми, какво друго да кажа, освен всичко хубаво? Айде! И айде към морето!